спрямо селените, кой от къде е, исторически. Да, аз съм гражданин, да знаете. Това е разликата. Гражданин, който не врати интриги с селените, с столичани, с студианци, с българите накратко. Спрямо думата нов, аз не съм престъпник за Варненска област, защото ще падне кмета веднага от правосъдието. Имате едно ново. Обаче всяко нещо, което сте тръгнали, аз говоря за пари. И по този начин се отбранявам. Защо за пари? За пари да не лъжите за всяко нещо. Да. Да не си спирате ръчишките, защото е било доста неудобно. Да. Доста неудобно на някого. Спрямо строителния бранш. Та строителния бранш в град Варна и град Бургас. Каква е такса сграда вътре от банка, че ми е било доста неудобно? Както и продължението. Та никога не правете с бизнеса и с полицията и разликата човека престъпник, без да е канен някъде, някога по някакъв начин, защото било неудобно на тези, които не могат да лъжат. Което означава, щом дължите пари, новите ми дължат пари в Австрия и в Америка. Новите. От G13. Благодаря за внимание. Новите. Дори от МВР ми дължат половин милион лева от Австрия и Министерство на отбраната спрямо двете болници. Живи и здрави, за думата лут ли? Еми то затова не спряхте да прекарате глупости за 1 милион лева за такса сграда. Много паднахте.